Здравейте, приятели! Левски спечели на Тича с 3-1 срещу Черно море. Манчестър Юнайтед спечели на Анфилд с 2-1 срещу Ливърпул. Вуцов напуска националния отбор. 6 от 7-те ми прогнози за събота излязоха. Да започвам. Черно море изиграха едно невероятно първо полувреме срещу Левски, поведоха с 1-0, имаха възможности, но Вуцов ги спъна. Хулио Веласкес направи подходящите промени на полувремето, за да може Левски да обърне мача и да остане на първата си позиция, там където му е мястото. И трите гола дойдоха от центриране. Първия гол от корнер, разбъркване пред вратата, грешка на вратара и защитата на Черно море и Сангаре успял 2-3 метра да отбележи гол с глава. Личи изчезвалил маската. Втория гол, отново центриране, рикошет от Рупанов, някак си топката попадна на главата на Сангаре, той сяка си я поведе с акробатичен удар, прехвърли вратара и Сангаре отбеляза за 2-1, обърна резултата. Към самия край, отново центриране, Борислав Рупанов с глава оформи крайното 3-1. Черно море изиграха силно второ полувреме, имаха отменен гол заради засада, който си беше засада, т.е. няма как да имат претенции, но Левски си изигра картите правилно. Т.е. Хулио Веласкес направи подходящите промени, анализира първото полувреме, вкара Рупанов в началото на второто и успя да спечели матча. Поздравления за Левски, аз съм супер щастлив, че оставаме на първото място. Силно се надявам да спечелиме шампионата тая година и до година в евротурнирите. Манчестър Юнайтед изигра един късметлийски матч, бих казал, на Анфилд. След трите гради на Коди Гакпо, след многото атаки на Ливърпул, Юнайтед оцеля и успя да спечели с 2-1. Още в първата минута Юнайтед повелха, но до полувремето така имаха възможности, имаха шанс да отвоят резултата, но имаха шанс и да допуснат гол. Второто полувреме обаче излезна нов Ливърпул, който направи страшно много атаки, страшно много възможности, но топката просто не влияеше във вратата до 70-та минута, докато Коди Гакпо не изравни. Но малко след това Хари Магуайр успя да вкара втори гол и така Юнайтед опазиха резултата, спечелиха този матч. Наистина много важен матч след победата на Челси през миналия кръг. Сега успяха да победят на Анфилд и Ливърпул 10 години по-късно. Радвам се, аз съм фен на Манчестър Юнайтед и се надявам да продължават напред, да могат да трупат успехи и дано да ги видим в Шампионска лига следващия сезон. Светлио Вуцов напуска националния отбор, според мен с право. Излязоха доста неща, кое е верно, кое не е верно, не знам, но се коментира, че той е бил потискан, опитват се да го смачкат психически, не знам от какъв зор се случват тия неща, не знам защо е нужно това, на кого е нужно. Това е най-добрият вратар в България за мен. Това момче има страшно много потенциал и го показва и играе невероятни мачове, както за клубния си отбор Левски, така и за националния отбор. Не знам защо продължават да убиват таланта в България. Нямам си на представа, но аз се радвам, че той се отърва от тази токсична обстановка и дано дойдат едни по-хубави времена за българския футбол, когато той да може да се върне, състава да бъде така по-позитивен и да почнат победите. Но на този етап не му трябва да седи в националния отбор, да се съсипва психиката. Момчето има страшен потенциал, подкрепям го и това е най-доброто решение, което е взел, според мен. Прогнозите ми за събота излязоха 6 от 7. Единствения матч, който избяга е Бърнли срещу Лийдс Юнайтед. Аз очаквах Лийдс да спечелят, те бяха по-добри, но Бърнли спечели с 2-0 като домакин. Това е матча, който избяга. Другите, които успяхме да хванем, са Фулъм Арсенал 2, Брайтън Нюкасъл 1, Кристал Палас Борнемут Хикс. Аз не очаквах да има повече от 2 гола в матча. Те свършиха 3-3, но пак е Хикс. Манчестър Сити спечели срещу Евертън, Съндърланд би Увърхемптън, Нотингъм падна от Челси. Ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала, харесайте, коментирайте, от полза, ще съм много благодарен, ще ми давате стимул да продължавам да правя подобни видеа, ще мога да отделям повече време, ще мога да ги правя по-качествени, се старая да качвам по 2 видеа на седмица, абонирайте се, харесайте, споделяйте, за да може да се развие канала и
да можем да се забавляваме заедно. Благодаря ви. До скоро!